Готови ли сте за женски номера? Ивена и новият ти албум вече са при вас. Не бива, остави ме, ще ми излезе име. На какви мъже попада? Провокация, страст, копнеш. Огнената певица и нейните женски номера. Я каква съм добра, чак сама да не вярвам. Душите ни сега... Ивена и женски номера. Зад кулисите на промоцията на Ивена «Женски номера» стартира сега. Ето вече и част от екипа, само така панорамна бърза снимка. Ники Нанков, небезизвестният режисьор, който тази вечер имаше нелеката задача да екранизира това събитие. Ники? Беше изключително приятно с Ивена отново да работим заедно. Имах малки инциденти, които повдигнаха настроението на купона, така че ще беше уникално добре. Да, нали? И че ще се бъде скучно. Да. А получи се атрактивно, хора, самите зрители ще видят по телевизия FanTV, така че... Искам да ми кажеш, ама открито и честно, кой беше най-тежкият момент в тази промоция? Естествено, това беше гафа, който получи с падането на напрежението, но ние сме професионалисти. Заснехме ли го? Заснехме ли го? О, разбира се, става пълната мнина, така че всички ще разберат. Леле, яко кефиш ме, кефиш ме, кефиш ме. Ще извънна. Гаси тока, гаси, че си ада. Супер! Да има така напрежение в хората, работят добре, когато са под напрежение. Личното ти режисьорско пожелание към Ивена като творец и изпълнител? Ами Ивена те развива много добре. Значи аз съм работил с нея преди известно време, новите клипове са уникално добри. Аз мисля, че тя се развива перфектно, така че дай Боже да работим заедно някой ден и да правим още по-хубави неща. Добре, повечето хора очакваха да те видят гола на промоцията или поне с лепенки където трябва. Като изгъсна тока всички очакваха Ивена гола. Да се появи изведнъж гола. Но аз те видях, ти беше и тук така, ние там бяхме с Джордан, пеехме. И само като видя, че няма осветление, се прибра и се облече наново. Видях те, бъде сигурно. Да, нещо такова се случи, май. Добре. Който видял, видял. Даже не отричаш ти, когато ти говориш, ти получи, а ти не смениш, а то ще влизаш ли за тая. Все още сме част от промоцията на Ивена. Тук е една фолклорна изпълнителка, която се казва Радостина Панева. Искам да отбележа първо, че съм единствената фолклорна изпълнителка, която присъства тук на промоцията на Ивена, на нейният албум «Женски номера». Ма ти специално ги отброява, тук гледай из залата някъде, нали? Да. Аз искам първо да поздравя колежката ми Ивена и да й пожелая много здраве, щастие. Тя каза, че животът ти е мечта. Албумът и женски номера е една сбъдната мечта. Аз си пожелавам още много-много мечти да й се сбъднат в живота й и да бъде жива и здрава, още много-много албуми да издава и все така хубави. Уважаеми приятели, на промоцията на вторият албум «Женски номера» присъства и Джордан, с който направихме едно невероятно изпълнение. Unplugged, така да се каже. Много яко беше. Смисъл, хората наистина се забавляваха супер много. И така успяхме да излезем от положението, тъй като изгасна тока по едно време.
Това са абсолютно женските номера на Ивена Мери. Ако ме питаш, тя седява някъде на бушоните и да, точно... Да, е дръпнала шалтера според мен. А от завис? Е, много ясно. Нали, все пак... Тя сама към себе си. Съмнявам се, може би някоя друга колежка го е направила. Е, как заради новата песен на Джина Стоева? Я ми кажи сега, твоето наблюдение така отстрани, как се получи промоцията? Промоцията се получи много така, как да го кажа, много импулсивно. В смисъл имаше неща, които въобще не бяха включени в програмата, обаче успяхме, както казах преди малко, да импровизираме, което се получи супер добре. Хората наистина се забавляваха и усетиха, че това нещо не е по сценарий и всичко наистина се получи много готино. Смятам, че сега, пешите... що ги лъжиш? Колко го репетирахме? Къси тока, пъли и това... Какво се правиш ти? Той лъжи. Не, абсолютно сега сериозно. Тока се спря по време на промоцията. Това е огромната новина. Но според тебе, кой е огромният хип на Ивена от този албум? Я каква съм добра! Това е най-добрият хит. Според мен има голям прогрес. С това парче. Мисля, че трябва да продължи така да прави парчета в този стил. Явно така и отиват много добре, както всички забелязват, песента се превърна в голям хит, което означава, че може би това е нейната ниша и трябва да продължи да работи в същия дух. Виждам бубето тук. Бубе! Бубе! Това е имейла на Емануела. Ела, уважаеми приятели, само преди броени часове Емануела записа поредната си песен, този път обаче към сериала. Абе, къде е батко? Да, записах я. Много съм доволна, защото това е една много така песен, предизвикателство за мен, защото такава песен няма. Няма в репертуара по-скоро. Да, не, то няма по принцип такава песен за продуцента, нали? Еми да, тази песен е посветена на продуцента. Така, за да направим прехода, разбира се, и към промоцията на женски номера на Ивена, според тебе, кажи ми, кое е нейното най-силно парче и аджеба тая вечер, това спиране на тока? Ами на мен лично най-много ми харесва, няма да ти позволя. Можеш ли го да го изпееш? Да. Я да чуя. Няма да ти позволя, късно да се връщаш, други да ми кръшкаш. Няма да ти позволя, смей да си играеш, нека да го знаеш. Тази много ми хареса, може би, защото намирам по някакъв начин с тебе си. Искам да ви пожелая на Ивето много успехи, много нови албуми, да продължава все така, да бъде все така хубава и да бъде такъв професионалист, както до сега. Ивена с един от кавалерите и тая вечер, Теньо Гогов, аз се обзаложих с Емануела, че всъщност тя през цялото време зад кулисите дръпна шалтера. Не, истината е, че... Аз се обзаложил. С Емануела и с Джордан. Те също го знаят много добре това. Виждам, че липсва нещо от едната страна и затова реших и аз да се присъединя. Колега, не се познаваме с вас. Много се радвам. Много вие се радвам, сте много добър автор. Много от най-добрите текстописи. Аз отварям агенция за запознанство, между другото. Това са двама от текстописите на Ивена, които се запознаха тук. А що? Това и самата Ивена, която Ивена, днес има нов албум на промоция. Женски номера. Купувайте си го, женски номера. Много хубав албум. Иве, сега разкажи на хората колко дълго репетирахме това гасене на тока. Колко дълго? То целият албум е пълен с женски номера, а пък едва ли за тока да не говорим. Жените не са платили тока и затова спря. Значи това е женски номер. Ами номер е номер. Затова ни избрали нас двамата, защото ние знаем женските номера много добре и може би се вписваме най-добре по този начин. Теньо, коя песен си писал ти специално като текст? Аз съм писал самите женски номера и крилата мила растат ми крила. Това е с благословията на Светия Синод песен. Айде сега да видим аз дали ще си спомня за всичките. Още по-добре стаята, двойно и силно. И коя беше следващата? Малко огън, много лед. На какви мъже попада? Много харесвам песента стаята. Всички мои песни си ги харесвам. Но коя ти е най-любимата? Те са една съвкупност, целият ми албум от номера. Всичко е номера. Дори самата промоция се получи номер. Ток, шалтер.